Харесали ви чисто новия дневник на Робърт Бей? Ако да, се зарадуйте, защото има 4 нови книги. Да, колко книги очаквате да направя за една цяла година, братле? Номер 2. Зимните светлини са включени. Преживейте как Роб и всички други се преживяват якия и гаден декември. Роб е враг на кмета. Джени става на 11. Коко играе Fortnite. Бабите на гости. Все коледни забавления. Вземете невероятно коледната книга на найем, дневникът на обикновено момче, зимни светлини. Коледната книга, която е втората. Номер 3. Роб отново се завръща. Обаче чисто нов дом. Защото семейството Бей вече не можеха да търпят целия град, където започват абсолютно ново начало. Снежни войни, плашещи мечки, мръсна драма, случайни ужаси, все зимни удори. Вземи зимно невероятната книга на найем, дневникът на обикновено момче, ново начало. Третата книга, която е първата зимна книга на Роб Бей. 4. Дошли в истинския драматичен хаос на така познатото ни семейство Бей. Докато пролетта минава, те отиват на Балкана. Денят на шегата отива твърде далеч. Ема и Роб имат рожден ден. Приятелите на Роб се завръщат. Те изпадат в екстремни ужаси. Баба Марта решава да живее у Роб. Чакай, какво? Каква лудория! Вземете пролетната страхотна книга на найем. Дневникът на обикновено момче. Пролетни драми. Това е четвъртата книга, която е пролетна и е с повече драми, отколкото някога ще има. Май. Но да. И най-накрая петата. В днешния чист нов дневник на Робърт Умен Бей, Роб изпада в ужасната хипноза на електрониките и се опитва да намери начин да мине през първите четвъртокласни ужасни матури на Роб. Да. Но всичко се оправя. Щом започва да ходи на домашната занималния, създадена от нови умен приятел на Роб, Алекс или Джейк. А дали Роб ще се изложи на матурите? Или просто ще ги мине без никакъв проблем? А докато осмисляте този въпрос, Роб и семейството му ще празнуват Великден, както и 39-я рожден ден на майката на Роб. Прочетете за всичко това, след като го вземете на наем книгата, която е пълна с умната лудост. Дневникът на обикновено момче. Матурите! Това е чисто новата вчера довършена книга, която е за как Роб минава през матурите. Това е петата. Да, тя е толкова готина. Ако харесвате дневникът на един драндил, моля ви, опитайте тази чисто новата поредица за обикновеното момче Робърт Бей. Изпълна е с много нереалистични глупости и е просто за когато ти е скучно да четеш колкото си искаш. И вземете чисто новата. Тя е нова, да. Да. Ако искате да вземете на наем, една книга за 2 дена ще бъде по 1 евро. Дано сте ме чули. От хрониките на Марта 2026.